Това е моето училище. Така ми се приисква на моменти да се върна в миналите години и да бъда пак ученичка. Това са едни от най-хубавите ми години. Тук ме научиха да стана по-зряла, по-осъзната, по-внимателна и с повече разбиране към живота, въобще към всичко. Моето училище ми дава стимул да уча и да се занимавам с това, което съм записал. Майка ме е учила в училището с подобна на моята специалност и тя ми даде идеята да запиша училището и да следвам до 12 клас, след това да запиша университет със същата специалност. Имам и други съученици от класа, които родителите са им учили тук и са им дали същите насоки. Аз съм много щастлива, че детето ми избра същото училище и продължава вече по неговия си път. За моя радост има учители, които са били мои учители в това училище и сега учат и сина ми. Приемственост, традиции и иновации. Това е професионалната гимназия по хранителни технологии и техника в Пловдив. Училище с 75 годишна история. Началото е поставено през 1949 година, когато се създава първото фабрично заводско училище по консервна промишленост. 7 години по-късно учебното заведение се трансформира в промишлено училище по консервно дело и маслодобив, а след година прераства в техникум по хранително-вкусова промишленост. През 1964 се полагат основите на нова сграда на булевард Йорданка Николова, където 3 години по-късно училището продължава дейността си. По повод 25-годишния юбилей то е наградено с отличие Кирил и Методий на Министерството на народната просвета. От 1982 година до сега училището е на адрес булевард Васил Априлов, 156. През април 2003 техникума по хранително-вкусова промишленост се преименува на професионална гимназия по хранителни технологии и техника. Ние в тази гимназия сме доказали, че успешно съчетаваме традициите с новите педагогически технологии, с иновативните подходи в образованието, за да дадем най-доброто като образование, като професионална подготовка. И заслугата тук е на учителите и ръководството на училището. Всички те и настоящи, и бивши работят с много любов, с много отдаденост и професионализъм и са дали много за подготовката на поколения млади хора. Днес в гимназията се обучават 894 ученика в 5 специалности – експлоатация и поддържане на хладилна и климатична техника в хранително-вкусовата промишленост, контрол на качеството и безопасност на храни и напитки, технологичен и микробиологичен контрол в хранително-вкусови производства, технология в биопроизводствата, топлотехника, топлинна, климатична, вентилационна и хладилна. За професионалната мобилност на учениците се грижат 69 педагогически специалисти. Преподавателски екип разработва и реализира много проекти от европейски програми за повишаване на квалификацията Еразъм Плюс. Повече от 38 години работя в професионалната гимназия по хранителни технологии. Професионалната гимназия извървя един дълъг път на развитие и се оформи като един важен стожер на образователната система. Тук хиляди ученици са получили своето образование, същевременно и път за професионално развитие, ценности, морал, житейски уроци. И това са две неща, които са взаимно свързани и те минават интегрирано в процеса на нашето общуване. Образованието и възпитанието на учениците. Работата с учениците изисква много отдаденост, много индивидуална работа от учителя, много вдъхновение
И всичко това има и своята добавена стойност, има своята възвръщаемост, защото това е истинска сила, която стои зад успехите на нашите ученици. Виждам много достойни, подготвени млади колеги, които работят в училището и които с нищо не отстъпват в резултатите, които постигат при работата си с учениците. Учител съм, не съм ученик, бях ученик преди 5 години, малко повече от 5 години. И тук в професионалната гимназия по хранителни технологии и техника. Да вляза в същото това училище, в което съм бил ученик, беше голямо предизвикателство, но пък от друга страна беше доста по-лесно за мен да се адаптирам, защото познавам обстановката. С учениците се разбираме по-лесно, защото съм по-близо до тяхната възраст, но дистанция със сигурност трябва да има, защото иначе буквално започват да ти се качват на главата. Питат ме какво е било по мое време, но общо взето единствената промяна е иновативните методи, които са започнали да се налагат в училището. Имаме нови работилници, нови STEM центрове. STEM центъра по природни науки, изследвания и иновации включва 7 кабинета, изцяло ремонтирани и оборудвани по националната програма Изграждане на училищна STEM среда. Учениците имат съвременно обзаведени специализирани кабинети по различните общообразователни и специални предмети. Гимназията разполага и с богата библиотека с атрактивна читалня, семинарна и актова зала, модерна спортна зала. Това е първата професионална гимназия на Балканския полуостров, която стана Google референтно училище. Иновативните технологии влизат смело и в лабораториите по химия и микробиология. Биха ни завидяли доста хранителни производства и лаборатории по предприятия, които имат, тъй като всички уреди, които имаме и лабораторни апаратури, можем да извършваме всевъзможни анализи на храни и напитки. Тези всичките анализи, които извършваме в нашите лаборатории, се правят и в производството. Това, което правим ние тук и го няма на друго място, е в случая ламинарния бокс, с който ние разполагаме и си създаваме една стерилна среда за работа с микроорганизми и може да извършваме много строг контрол на продуктите, които анализираме. След като завършат училище, учениците това го правят и в живота. Учениците са поставени в реални работни условия, не само в лабораториите. В 2 от специалностите в гимназията е въведена дуалната система на обучение. И така, още преди да завършат, учениците имат практика в 38 фирми. Тук колкото и добре да са направени работилниците и да са устроени, няма как да създадем реалните дори повреди и ремонти на една инсталация, която трябва да бъде поправена. Това те го виждат в фирмите, когато отиват там на практика. Зад мен виждате проект на подово отопление, създаден от наш ученик. Този проект може да бъде направен във всяка една къща в 11 и 12 клас, точно в специалността топотехника и още една вентилационни и климатични системи. Ходим по фирми. Тази практика е много важна, защото точно от нея научавам как се прави подовото отопление, как се свързват климатиците, как се монтират, как се поправят. И като цяло, ако не го направиш да ти покажат, трудно ще се разбере как иначе става. Това е нашия източник за кадри, да може да подготвиме ученици, както ние искаме подготвени да излязат, по този начин да ги научим на това, което е важно за нас и по този начин евентуално да им предложим да останат при нас на работа. Резултат от тази форма на обучение със сигурност има. Те излизат доста по вече натрупали стаж, т.е. след 12-ти клас ще бъдат подготвени напълно да започнат като пълноценен служител работа в фирма като нашата и която и да е друга.
За пълноценно участие в бизнеса, децата от гимназията се подготвят и в единствената по рода си учебна компания, в която не само се провежда търговско-менеджерско обучение, но и се произвеждат продукти, които се отличават с високо качество, а в десетките клубове по интереси учениците развиват личностните си умения и идеи в областта на историята, литературата, гражданското образование, специалностите от хранително-вкусовата промишленост, дори и медиите. Здравейте, скъпи радиослушатели! Днес е празника на нашето училище. Както винаги и в делници, и в празници, с вас е екипът на ученическото радио Клио. Нека ви е спорен деня за важните неща и за добрите дела. Все повече обществото оценява значението на професионалното образование и все по-търси несъподготвени специалисти за нуждите на пазара на труда. Бих казал на моите деца да учат тук, защото имат интересни специалности, които може да им помогнат в живота. Няма да съжалявате, ако изберете това училище за едно по-добро бъдеще и за един нов старт в живота.